този бял. Дигни към бял. Нали имат повече от такси. Към бялото горе. Бялото е горе. Как се върнем на въпроса? Още веднъж просто. Завърти пак долната страна. Сега сме. Въртиш тази долната страна. Още веднъж. Още веднъж. Така. Тук някой иска ли на душ ти имаш? Мила, ти искаш ли? Твоята чашка? Аз си вземи чашката. Виж къде ти там чашката. Не искам да това е право. Ако щеш, така казва. Завърчи тази страна към малко. Ще се изключи, нали, че ние трима и четирима сме били и идваме тук. Сега вдигни. Ти си готова. Yes, Диди. Браво. Донес почнаха да пищат жени и мъже, бягат да го спасяват. Не знам. Абай, такова ти казва. Шестица с пътя. Не можеш да го казваш. Не знаех. Пак, ами. За мама на вас. Дай да чекат нас това. Сядам. Като баба. Като бабите. И дай чините там. Сядай, разполагай се. Еми, не знам. Получавам някакви съобщения. Въпрос да предавам. Става, че не заповеди. Виж веднага фанах. Аз така като се шегнах, нали, 10 часа съм от това място. Нали, знам как да стимулирам. Определено. Ало! Още един лаптоп малък. Приберете си сега. Не, лъжиш.